започва поредният епизод от поредицата за ортодонтското лечение, с който се опитваме да демонстрираме как доброто обмисляне и изпълнение води до добри резултати. Представям ви пациент на 19 години, трети скелетен клас, лицева асиметрия, с лазерогнатия на долната челюст в дясно. Това момче е лекувано на 14 годишна възраст с брекети, но за съжаление преди да завърши растежа си. Не знам как е бил завършен при предишното му лечение, но след продължаване на растежа той има една медиална окузия от двете страни. Виждате как е медиална окузията и в дясно, и в ляво. Има една кръстосана окузия на десния канин и латерален резец и също на левите 6-ти горен и 7-ми долен зъб. Ръбцовата окузия във фронта и латерогнатията в дясно са основните оплаквания, които пациента има. Тази окузия във фронта е травматична и носи риск от рецесии на долните резци. Също предизвиква и абразия в дългосрочен план. Има определено един изразен трети скелетен клас с почти минус 4 градуса НБРО, хиподивергентен тип на растеж, с горночелюстна протрузия и долночелюстна ретрузия. От ортопантомографията се вижда, че на персистиралия 7-5 липсва зародиш на зъб 3-5. Желателно е, пак обръщам внимание, окончателното лечение на трети клас да стане след края на скелетния растеж, за да не изпадаме в такава ситуация, при която завършваме лечението и остатъчният растеж компрометира получения резултат. Скелетната асиметрия след края на растежа може да бъде коригирана единствено по хирургичен път. Пациентът отказва хирургична корекция на долната челюст, затова избираме ортодонтски камуфлаж с екстракция на зъб 7-5 и дистализиране на зъб 3-3 и 3-4, за да не допуснем обаче допълнително влошаване на медиалната окузия при моларите в лявата страна, използвам костна опора, именно микроимплант между корените на 3, на 3-6 и на 3-7. Януари месец 2016 година, чрез сегментна техника, нивелирам долната странични леви зъби и чрез костна опора с една никел-титаниева пружинка започвам да дистализирам 3-3 и 3-4. Това става на стоманена 17-25 дъга, където слота, с който аз работя 0-22, има достатъчно разстояние между дъгата и слота, при което триенето не е голямо, но същевременно самата дъга е достатъчно здрава и стабилна, за да позволи движението на зъбите без да се наклоняват съществено. Следва леко активиране след 2 месеца и това е след като вече третия и четвърти зъб са се преместили с 2 мм, за да може достатъчно да бъде го поголемина силата, така че да продължи движението по оптимален начин. Общо взето зъбите се движат с около милиметър на месец. Това е март месец 2016 година. Това е май месец 2016 година. Виждате как класа вече почти става първи при кучешкия, чрез преместването на двата зъба назад, без никаква опора върху муларите, а само върху микроимпланта. Пациента живее в Англия и пътува на 2 месеца, затова и фотоснимките са направени през такъв интервал. След 6 месеца от старта на дистализирането вече имаме първи зъбен клас при кучешкия зъб. Но искам една свръхкорекция, за да успея да преместя цялата долна зъбна дъга, всичките зъби в ляво
и да постигнем едно ретродиране допълнително на долните фронтални зъби, с което да имаме едно нормално покритие. След още 3 месеца или общо 9 месеца от старта на самото лечение, имаме едно преместване от 9 мм на 3 и 4 зъб дистално, при което разстоянието от извадения млечен се е свело до 2-3 мм. Тогава вече имаме един втори клас при канина, без промяна в оклузията при долния молар вляво. Това е и момента, в който слагам всичките брекети, дезартикулирам с ето този син композит в задния участък, така че да успея да коригирам и кръстосаната захапка. За да улесна този процес, който да стане максимално бързо, се поставя едно копче палатинално на горния канин в дясно и с ластик между горния и долния зъб, обикновено избирам 3-16 за нощно носене, силно тегляне, успяваме много бързо, както ще видите сега. Само за 2 седмици, пациентът е в момента във ваканция в България и затова успява да дойде толкова скоро, виждате, че кръстосаната захапка е почти коригирана, благодарение на ластика и от продължаващото нивелиране на кръглите 0,16 термоактивни нивелиращи дъги. Посоката на ластика и неговото тегляне всъщност дава възможност да преместваме и долния канин леко в ляво, което подпомага и цялото преместване и завъртане на долната зъбна дъга в ляво. След 2 месеца на следващата визита нещата вече изглеждат много по-добре. Имаме едно подреждане на всичките горни и долни зъби, имаме едно съвпадение на инцизивните точки в горната и долната зъбна дъга и едно започнало покритие. Вече горните зъби покриват част от долните. Сменям дъгите на каре 16-22 термоактивни нити и забележете, продължавам активирането на пружината към микроимпланта въпреки тази податлива нивелираща мека дъга. След още месец и малко, резултата от това продължаващо активиране е, че короната на долния канин вляво се наклонява дистално, тремите се затварят заедно с преместването и на четвъртия зъб, разстоянието от извадения изчезва, но това се дължи основно на наклоняване на коронката, при което корена на долния канин изостава в медиална посока. Постепенно зъбната дъга е оформена. Сменям дъгите на 16-22 стоманена дъга, като слагам вече една пасивна осморка. Вижда се тук тълчицата, която обхваща долния ляв седми с долния канин в ляво. И така, стоманената дъга ми дава една стабилна фиксираща опора, при която благодарение на връзването с осморковина лигатура в левия долен участък, стоманената дъга ще премести корена дистално, а няма да позволи отново коронката да се върне медиално. Включвам и трети клас ластик вертикален бокс, за да постигна една допълнително коригиране на оклузията в този участък. Подпомагам и от другата страна със същия. И има една гумена верига в долната челюст, която е от ляво до централните резци, за да успея да затворя тремата чрез преместването на долната инцизивна точка на ляво. След поставянето на 17-25 стоманена дъга в 0-22 слот в случая, изчаквам поне един месец и взимам контролни отпечатъци, правя контролно орто, контролни фотоснимки и анализ, чрез който успявам да видя какви неща имам да довърша в последната фаза на ортодонтското лечение. С гумени вериги в долната челюст, тук виждате, успявам да консолидирам цялата долна зъбна дъга и да изчезнат всичките треми и разстояния, но понеже вече микроимпланта не е включен в опората за ретродирането на резците, а опората е 6 и 7 зъб, това, което се случва, е лекото им медиализиране. Това е и причината на контролната панорамна снимка, вече да имаме контакт на микроимпланта с 7 зъб и също виждаме, че
Осите на корените на зъбите не са съвсем оптимални, особено на зъб 1-2, на 4-3 и на 3-4. Това налага в финалната фаза от лечението им те да бъдат коригирани. Обикновено, когато сме в края на лечението, аз предпочитам да правя това с чупки върху дъгата, а не с презалепване на бърките, което би ми върнало няколко дъги назад и удължило самото лечение. След 3 месеца идва момента на свалянето на бръките. Общата продължителност на лечението е година и половина. Завършвам в първи клас при премоларите и канините в дясно и при втори клас при канина и премолара от лявата страна. Медиалната оклузия при моларите съществува и от двете страни. Така постигам една свръхкорекция на медиалната оклузия при канина в ляво и успявам да завърта цялата инцизивна точка дори в леко свръхкорекция в долната челюст. Имаме нормален overbite и нормален overjet, дори леко към дълбоко покритие, което е благоприятно с оглед на очаквания рецидив при третия клас. Зъб 2-1 е леко по-голям, отколкото е зъб 1-1, но пациентът отказа оформяне на режещия ръб на централния ляв резец и на латералния ляв резец. Във всички случаи на лечение с фиксирана техника поставям фиксирани ретайнери, както в горната, така и в долната челюст. В случаите обаче с екстракции, това, което задължително правя, е да има и допълнителен апарат, като тази вакуумна шина в долната челюст, която държи най-дисталните зъби към резците и не позволява отваряне на треми от екстракционната празнина и то дълго време след лечението. Виждате разликата от самото лечение, в началото на лечението и в края на лечението. Реално някаква съществена промяна в профила не се наблюдава, но в фаз може да кажем, че има известно подобряване на симетрията. Разбира се, костната структура е запазена и не очакваме да има някаква външна промяна при този подход лечебен. Тук може да сравним как медиалната оклузия в дясно е коригирана при премоларите и при канина и как от трети клас при канина в лявата стена постигаме един втори клас, даващ ни възможност за свръхкорекция на инцизивните точки. Виждаме и едно малко медиализиране на долните молари, следствие е отмахането на микроимпланта и лекото медиализиране в последния етап с гумената верига на долния 6 и 7. Тринайсет месеца след края на лечението, обикновено една година след това, задължително документираме всички пациенти, така че благодарение на фотоснимките и моделите, които им взимаме, да успея да разгледам какво се е случило след самото сваляне на бректите. За мен това е изключително ценно, за да разбера и да управлявам, да се опитвам да вода промените след свалянето на бреките в окузията, което е много важно. Виждате, че външно няма никаква промяна, но сетлинг в зъбите се е подобрил значително. Това е възможно само ако не пречим с ретенционните си апарати, които поставяме на пациентите, за вертикалното прорастване на зъбите към окузалните си контакти. Тук виждате видеото на лявото и дясната част, в което се маха временния зъб, поставя се микроимпланта, започва дистализирането на долните трети и четвърти, поставят се всичките брекети, дозатварят се тремата и разстоянията в долната зъбна дъга, използва се третия клас ластик и лечението завършва без никакви разстояния в горната и долната челюст с нормално покритие и подредена горна и долна зъбна дъга. Така всъщност благодарение на
липсващия зъб успяваме да превърнем дефекта на хиподонтията в ефект и да завъртим цялата зъбна дъга, подреждайки зъбите в една близка до нормалната окузия. Виждате този морфинг, как показва завъртането на всичките долни зъби наляво към екстракцията и как с максималната опора на микроимпланта успяваме да се случи всичко това. Изводът, който искам да направя от тази презентация, е, че третия клас не е разумно да бъде завършен в ортодонтското си лечение преди края на растежа. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!